Намирам се в центъра на село Студена, за да разгледаме един от най-значимите паметници на възрожденската архитектура в региона – храма Свети Архангел Михаил. Построен в средата на 19 век, той е доказателство за икономическото и културно развитие на местната общност в този период. Строежът започва през 1837 г. и завършва през 1846 г. Поради блатистия терен, строителите прилагат специфична инженерна техника. В основите са набити хиляди дъбови колове, които гарантират стабилността на конструкцията. Идеята на този подход е, че дъбът има свойство да се вкаменява, когато е в постоянно влажна среда, без достъп на кислород. Това създава изключително здрава подложка, която държи тежката каменна конструкция вече близо 180 години. Виждате камбанарията, за която казват, че първата камбана е била толкова мощна, че звукът се е чувал чак до съседните села. Един от най-впечатляващите факти за църквата в Студена е нейната способност да оцелява при природни бедствия. При земетресението от 2012 с магнитуд 5,8 по Рихтер, храмът демонстрира превъзходството на старата архитектура. Благодарение на вградените в стените дървени греди, известни като сантрачи, конструкцията е успяла да абсорбира енергията на труса. Над входа са запазени няколко интересни каменни релефа, придружени от ктиторски надпис, потвърждаващ годината на освещаване. Тези елементи са типични за декоративната пластика на времето и подчертава статута на храма. При посещението ми днес църквата е затворена за посетители, което ограничава заснемането на интериора. Въпреки това, ще ви дам детайлна представа за това какво се съхранява за тези стени. Вътрешното пространство е доминирано от прекрасен дърворезбовен иконостас, дело на майстор от Самоковската школа. Стенописите, завършени през 1869 г., са дело на зоографа Константин Антикарев. Те покриват сводовете и стените, като включват не само канонични сцени, но и изображения на български светци, характерен елемент за периода на Възраждането. Независимо, че не успяхме да го видим отвътре, днес храмът остава действащ и е център на местните празници, най-големият от които е 8 ноември. Макар и достъпен основно по време на богослужения, той е задължителна спирка за всеки, който се интересува от историята на Югозападна България. Благодаря, че бяхме заедно в това проучване. До следващия път.